Здравейте, чуя съм Crazy Monkeys и сега ще играем CS Абей! С TSBG. И? Ето. Ето. Сега убихме риб. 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 Риб ин... Стилян. Пепероли. Риб ин пепероли. Аз няма да съм риб да ме плеер, само това казвам. Риперони. Да, че ме избия. Нара, айде бе, ладе, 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 айде де, айде. Нека заповяда. Няма го тук. Нека заповяда. Куда ти се набили, къде си бе? Оф, настръхнах пак. Калага пауър. Пак настръхнах. И знам къде е Даш. Fuck you! Чакай аз! Yes! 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 Така... Ева с мен! Ева с мен! Ева! Две на едно сме. Не проверявам, виж. Да. Да, добре. Не стане пак така 29 на... 0. На 0 беше. Не, на, а, да, на 0 беше, на после 0 беше. На 10. На бъто е. Той е на това, и си отива ни, де отива и на бъто, има 7 секунди, 5. За малко. Паузирахме, защото имахме технически затруднения и умряхме. Така. Да. Бед. Така, ще бъде прибит този, който ни прицака. Взимам ето това. Аз имам едно хубаво оръжие и сега ще го прицакам. Така. 3, 4. Е, браво. Това може да ти стане като фраза, омага. Да. И в ето този клип имаме да обсъдим нещо много важно с вас. С нас или с хората? С хората. И то е за така да се каже... Думите, които казвам в начало. Чак, аз. Айде, давай. 7, 6, 5. Няма да мога. 4. 3. 2. Пуф. Е. Yes. Много ми беше гадно оръжието, сори. Чупих ма. И трябва да си взимам клещи вече. Оръжието няма нищо общо. Да. С изреждането на бомбата. Тихо, бай. Така. И нещото, което исках да кажа е, че... Че когато си започвам клиповете, ви казвам здравейте, пишове. Искате ли да ви казвам здравейте, маймуни? Аз съм напълно за! Вау, какво? Да ви казвам здравейте, маймуни, аз съм Crazy Monkeys. Не, здравейте, Crazy Monkeys. Искате ли да ви казвам маймуни? Нищо, че съм голяма маймуна, ама няма нищо. Да. Това пък беше гати изказването. И в чия изречение нямаше никакъв смисъл. Yes! Нека ти ся. 3-2 за мен. Спокойно. Колко? Има време. 3 за мен. Здравейте, пишки, резултатът... пишки лилки. Здравейте, пички и лилки. Аз съм Crazy Monkeys. Искате ли да ме наречам сега така? Не. Даме някакви лемки да те гледат. Да. Ами добре, може да не наречиш маймуни. Да. Аз съм абсолютно за да казвам маймуни. Супер. Така. Добре, защо телефона ми подяволите би влизал? Не зная. Защо съм го оставил на ви прати?
Здравейте, маймуни! Аз съм Crazy Monkeys. А там къде, там къде, там къде. Добре, бе, чуй, как така? Там. Хайде, бе! Хайде! Е, ти можеш. Ето я, бе, ето бе. Аз се обезрежам. Взимах калашник. Браво. Сега ще му... ще има... калага пауър. Как ми не ляпа? Так, так. Ще има яко калага пауър, яко. Не, не! Абсолютно. Абсолютно. Абсолют. Три, четири. Хебра. Хебра. Здравейте. Маймунки. Е, бравос. А сега... Къде си, бе, Стилане? Да, и аз това се чудо. Сега с финешото проверявам къде си. Да си скрил в някаква дупка да правиш нещо. Ще те търся из... издън земя. Издън земя ще те търся. Вероятно е на... Търся го с финерчето. Да, бе, трябва да служиш на песничка. Там. Та-дам. Та-дам. Търсенето на Стилан. А тарам, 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 тарам. Как не сме го видяли? Искаш ли калашник, бе? Искам, бе. Да? Така ще почне се давайте. Добре. Нека влез от мен, не се връзката. О, не! О, той е хак! А, това е Оля, да. Това е Оля, хакера. Не го изправим. Сега ще ме разкатаем, бе. Маймуни! Ей, маймуни! Ярд! Ей, маймуни! Ярд, да е! Ол. Окей. Тарам, тарам, тарам. Па-бам! Па-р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 а! Опа! Таран, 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 обезвреждай, аз ще гледам. Ето, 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 ето. Убива. Не го изтрам. Е, сега не ужайте. Винко розовите пантера. Да. Ако не знаете, аз съм... А, това е пак някакъв цис идва. Някакъв блок-лук идва. Ако го гледаш, това не съм го казала аз. Беше Павел. Как ма хедшот на ме интересува? Къде бе? Нато. Нато. Калага пауър. Е, да, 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 да. Аз съм не тук. А, хора, той е хак. Калага пауър. Не е хак, не е хак. Той е хак. Абсолютно. Той не е честен. Абсолютен хак. Мътнете. Ей, сега ще да смачкам семката, бе. Всички мътнете. Мъкнете. Мъкнете въгнага. Той е една. Отива над. Ей, добре. Видя ли, че ще табира със семката, бе? Не съм, ем тя... Мале, виждам, нали съм се сложила скин на оръжието и когато съм на... Когато съм убили, виждам емката ти като... С скина. Е, на яко. Така. Е, да, бе! Ето го, ето го, видя го, видя го, видя го. Той е хакер! Хора! Не е хакер. Хакер е! Ето го, ето го, ето го. Ето го не мога. И аз съм хакер. Като избягам. Да. Само аз съм най-чесената. От мен няма бягане. Остая на 50-60 и просто му удреш два хита и ме убиваш. Те че не съм валин. Аз съм мулч хакер. Е, това беше гърба. Тум, тадум, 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 тадум,